Днеска ще направим едно много интересно видео. Така, днеска ще ядем храни, започващи с първата буква от името. Те, които не знаят и не ме следват в Инстаграм, между другото, това е голяма грешка. Аз си казвам Пламен. Накратко, не че има на широко, ама нали. Тоест трябва да ядем храни с буквата П. Има много неща, които почват с П, но в същото време за нищо не се сещам, освен за палачинки, понички и пасти. За радост мога да направя две от тях, а понички трябва да отидем да купим. Защото днеска ще направим това шибано предизвикателство. В момента така, аре бе, нямам батерия часовника. 12:20, което означава в момента ще направим 2-3 палачинки, защото не ми се едат повече. Защото вече закусвах без това. Но ще ги направя по-бързо, смисъл няма да ви правя цяло готварско видео, защото ще използвам много малко продукти. После ще им до Lidl или Анет и там ще някакви други работи. Между другото сега сетих за пица, който също е някакъв вариант. Обаче да се направя аз, защото съм на кът и знам някаква странна рецепта. Както и да това ще е за друг клип. Тези ставки ще ни трябва. Сега, нека да учим да ги вземем. Ще ни трябва брашно, къде е без брашно. Ще ни трябва прясно мляко. Ще ни трябва още. Ще да оставим първо това. Да, ще ни трябва. Ще ни трябва яйце. Давайте да оставим него. Ами, това е. 1, 2, 3. Не чай. Трябва да ни купа. Да, ето е, не. Ами ето ги работи. Взехме ги. Сега чукаме яйцето. Льок, като не се старае много, в смисъл никой не го интересува. Вземем една баркалка. Няма бъркаме яйцето, ничего има смисъл. Защото това ще сме за една-две палачинки, малко мляко и малко брашно. Смисъл не ми занимава толкова много. Малко брашно колкото да има. И това е съвсем кратка смес. Въпреки че за едно яйце това ще е много смес, много малко смес. Ето толкова, сколкото да стигне за нещо. Трябва да малко подсолител. Въпреки че имам много малко. Слагам направо целият човек. Знаехме палачинките, малко изглеждат като яйца, по-скоро омлет, поради проста причина, че яйцето беше твърде много за сместа, заради продуктите, които сложих. Но, както и да е, сега ще ги пробваме, да видим дали са станали хубаво, поне. И подсолите на сигурност няма да съм сетил, тъй като сетих, че го бях разредил с вода, защото беше свършил, пък ми трябваше. Сега ще видим какво станало, дали има вкусна яйца, дали не. И малко ни мяза на палачинка, ама както и да е. Между другото усеща добре, от палачинка се усеща. Супер. Изяждаме ги и ще видим какво ще правим. Така, изядах 2 минути след като спрях включването последното. Сега, трябва да седна да обработя много видеа. Поради проста причина, че аз обичам да снимам видеята, обаче не ме занимава да сядам да ги обработвам. Не че ме мразя да обработвам видеята. Това е част от процеса, така да кажем. Но първо, то постоянно се забавя. Всеки изминал ден става все по-бавен, все по-бавен. Това е всъщност една от целите да си купя компютъра през тази година, за да мога по-плавно да обработвам, да играя повече игри, които аз искам и да не се ограничавам в много аспекти. Но както е, това остава на заден план. Да сега обработвам с CapCut, преди обработвах с Filmora, кракната естествено. И Photoshop CS6 или CC не помня. Обработил съм едно видео вчера, което трябва да направя само тъмнел. Само забележи, за 8 минути и 58 секунди има 1 гигабайт. Сега това видео вече е излезнало. Трябва само да направя тъмнел и да направя и друго видео. Имам едно cooking видео, имам едно... не помня какви видеа имам един влог май. Да, един влог, това видео и мисля, че още едно видео. Тоест 3-4 видеа, 4-5 тъмнела, защото нали, за това видео трябва да направя тъмнел и за останалите други. Ще отидем до Анет да си взема един пунш, който е на Monster, обаче не е точно енергийна напитка. Пунша е няколко плодове, които се бъркат, слагат със сода, за да е газирано и стане някакво много яко такова. Ко правите, бе? Нямам си идея какво е хубаво времето в Бургас. В момента съм с тенисите, да бях вкъщи. В смисъл в момента в Бургас е 16 градуса, е така от нищо. Много пече. Вземахме този, който е с манго, вкусна манго. Ще го видим дали е хубав. И вземахме готови пуканки. Защото не намерих пуканки в пакетче, но търсих и целия магазин, но нямаш. Затова взех сега глупости. Сега заприбирам и почваме да бачкаме в ютубето. Взехме мотър пунш с вкусна манго и пуканки. Това е, защото нямаше нали в пакетче. Сега тя ще ги спим в една купа. Пробваме Monster как е на вкус, само да се отбележа в тетрадката. Отбелязахме си и нека да го пробваме с вкусна манго.
Между другото е много хубав. Ще го сложа в тази 500 мл чаша. Трябва да не го излея тук, пък тя е с сламка. И трябва да се го излее по-малък. Така че да. Самия пунш от вкуса на манго е много хубав. Сега нека пробваме и пуканките. По-сигурно ще поставя някакъв филм. Да, не се чуете, че ще имам пуканки с лъжица. Разя са мазня от пуканки. И сега ако се омазня и ще пипам клавиатура мишка, следователно те ще станат мазни и предпочитам с лъжица. Да. Може би съм един от странните хора, които правят някакви странни работи. Но ако са сладки и не са мазни, да. Иначе така си гледам солените. И сега почваме, че не е работи глупости. Така, вече направихме един тъмнел. Изморих сега, искам да направя го поне 1 час. И накрая стана и това. Да. Нямах идея за глава на това видео. Затова просто ще напиша, че лад по-отдавна ми е най-мразеното упражнение. Тъмнел просто написах за малко да. Джимех за малко да стане нещо лошо, за да привлече някакъв интерес. Както да е, ще го пия едва и ям пуканките едва. Станал съм днеска в 7 часа. Въпреки, че почивам, уж съм болен. Нали? Не, че уж съм болен, аз съм си болен. Но за да отида на лекар. Станах в 7 часа, за да отида на лекар. Даже преди това, към 7 часа даже бяхме там. Не, към 8 бях там. Той съм... Защо просто не свида часовника, бахти го пак? Че е малко, защо просто не мога да правя тук така. Станал съм в 6:43 и съм заспал в 12:50. Спал съм 5 часа и 53 минути. Много лошо, че почна да спа около 5 часа вече, 5-6 часа. Искам да се оправя съня, но не мога, заради това тъпо училище. И дори в дните, които почивам, аз пак не мога да се почина. Някакви хора си мислят, че е лесно да имаш YouTube канал. Това е много грешно да си мислите. Знаете колко нерви ви трябва, за да направите ново видео качествено. Значи, говорим поне час мислене на идея и писане на сценарий. Ако пишете сценарий, ако не пишете, окей, супер. Аз в влоговете си не пиша сценарий, обаче в някои видеа, като кукинг видеята, трябва да измисля рецепта, трябва да измисля какво да правят, трябва да... За дюнерите също. Трябва да измисля какво да правят, да си припомня какви са оценките, критериите, какъв дюнер, нали то. Това е лесно. Какъв дюнер трябва да си поръчам среден, без допълнителни сосове, както го направят. Много неща трябва да се плануват, след което минаваме поне на 6-7 часа обработка на този клип. Следва поне час тъмнел. Това да имаш тъмнел, т.е. да имаш YouTube канал, не е толкова лесно. Но както и е, това е тема за друг разговор. Дояждаме пуканки и други работи и ще направим нещо друго с П. И друго нещо е чакането. Трябва да изчакам 100 минути, за да може това видео да се обработи на 4K. Мога да пусна на Easy, обаче няма да има такова хубаво качество. А и без това видеото ще го пуснам чак в 5 часа, сега 2 часа. Така че е перфектно, за да обработим още едно видео, 2-3. Не, глупости говоря. Едно видео и то няма мога да обработя. Мисля най-накрая да легне да се почина малко, защото след толкова много работа ще бърнаутна. Много тежко, както съм бърнаутвал и преди. Много е трудно да комбинирате здравословен начин на живот, смисъл да не се храните с бокуци. В същото време да снимате видео, да учите, да ходите на училище и да снимате за YouTube. Не се оплаквам, но е трудно. Клипът вече не е насрочен. Направи се на 4K. Между другото, това мисля, че не е първото видео, което е на 4K. Ето, 2160p на 60 fps 4K. Не съм стоял още пуканките, минал е час и монстър не съм си изпил. Но след това просто ще направя на паста и мисля това е днешното видео. Надявам се да ви харесал, защото все пак това видео трябва да обработвам. Праските лайк, абонирайте за канала с камбанката, да не пропускате дори такива яки видеа и чао!